Здравейте! Това е 15-та част от видеото посветено на идеята за геймификация на Yo-Kai Show. Тук ще се спрем на работата и ролята на стажантите в геймификацията. Ако някога сте наемали стажанти или служители на начално ниво и сте обърнали внимание на техните мотивации и чувства, може би знаете, че искането хората да извършват аудиторска работа на планини от страници и да отбелязват остаряло съдържание може да представлява неудобна ситуация. Знаете, че никой не се радва на този вид работа за мрънкане. Тези умни млади стажанти и служители наистина искат да усвоят от вас страхотни умения, за да могат да растат като професионалисти. Но има незначително обучение, свързано с такава светска работа. Някой в компанията трябва да свърши работата на стажантите на начално ниво. Естествено, те трябва да бъдат тези, които изпълняват задачите и никой друг не иска да ги върши. В резултат на това, вие се опитвате да им кажете да го направят като факт, за да могат да се пуснат по течението, без да мислят за деморализиращото естество на това, или може да изберете да прекарате много време, обяснявайки им колко е важно за компанията и как тяхната работа създава голямо въздействие. Можете също така да опитате проекта да звучи забавно и вълнуващо. В крайна сметка, в сърцето си знаете, че това е ужасна работа и младият колега просто трябва да си плати дължимото преди да накара други стажанти да правят същото. Но когато става дума за Википедия, за която ви разказах миналия път, хората доброволно отделят от ценното си време извън работата си, за да направят абсолютно същото, без да получават никакви истински ползи. Когато се приберат от работа, има много неща, които може да направите. Да практикувате ежедневния си ритуал за оплакване от шефа, да гледате телевизия, скайп или дори да играете игри. Хората избират да контролират Википедия с всички тези дейности, защото чувстват, че защитават човечеството и неговото знание, което е нещо повече от тях. Когато става дума за епичното значение и призив, не става въпрос за това какво искате като индивид, нито за това какво ви кара да се чувствате добре. Индивидите участват в системата и предприемат действия не защото това непременно има от полза, а защото след това могат да се видят като герой на една по-велика история. Става дума за това, че играете своята роля за по-добро. И ако изпълнението на тази роля не изисква да жертваме живота си като мъченици, а просто да прекараме няколко часа на ден в наблюдение на странни дейности в Уикипедия, това е огромна сделка и нещо, което си струва да се направи. Според проучване на Масачузетския технологичен институт, нецензурните думи, които произволно са вмъкнати в Уикипедия, които се премахват средно за 1,7 минути. Тези неплатени пазители определено пазят знанията на човечеството под контрол много усърдно. Въпреки това, въз основа на по-късно придобитото им разбиране за човешката мотивация, Yo-Kai Show има предчувствието, че нещо вместо да им се плаща за влагането на часове от техния ценен труд в Уикипедия, те също са по-склонни да плащат на Уикипедия вместо това. Yo-Kai Show открива след известно време, че хората, които са прекарали време в редактиране на Уикипедия, са почти 9 пъти по-склонни да дарят на Уикипедия в сравнение с хората, които се възползват само от това да консумират ценна информация – 28% срещу 3%. Нещо повече – всички дарители, които не редактират сайта, са дарили много по-малко от 3 пъти, докато цели 80% от дарителите, които също са вложили труд в Уикипедия, са дарили 5 и повече пъти. Отново и отново виждам, че когато вашата система или продукт демонстрира дълбока искрена страст към по-висока визия, другите ще искат да повярват в това и да я поемат на път с вас, дори ако това означава отказ от финансова компенсация, което пък се изисква от двигател 4 за собствеността и притежанието. Дори до ден днешен, когато хората питат Yo-Kai Show защо не въведете за себе си вашия модел на Octalysis в Уикипедия, вие сте доста добре познат във вашата индустрия, Yo-Kai Show казва, че се опитва да отклони този разговор, тъй като самата мисъл за това му навява мрачни спомени,
че такава авторитетна общност единодушно гласува, че той не е заслужавал да бъде споменат. И простичко отговаря, не съм чак толкова известен. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!